50 нови тролейбуса вече се движат по улиците на София. Те са доставени по проекта за интегриран столичен градски транспорт на столичната община. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Сега Ивета Шилигарова вече е в тролейбусно депо Искър, където са паркирани новите тролейбуси. Ивета, какви са първите ти впечатления? Здравейте от тролейбусно депо Искър. Първото ми впечатление е, че ако всички тролейбуси в София станат такива, определено ще използвам само столичния градски транспорт. А сега повече подробности за самите тролеи ще разберем от Цветан Цолов, координатор на проекта за интегриран столичен градски транспорт. Добро утро с БНТ2. Кога пристигнаха тези тролеи? Последните тролеи пристигнаха през септември месец, иначе договорът беше сключен още през юни месец миналата година като компонент от проекта за интегриран столичен градски транспорт. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. След сключения договор между Столичен електротранспорт, който е партньор на общината по проекта и в чието депо се намираме, започнаха доставките, като първата доставка беше още през декември месец предсрочно. Поетапно в рамките на тази година дойдоха всичките 50 тролейбуса и така този договор приключи успешно и те вече се движат по улиците на София. Кои бяха основните критерии за избора на самите машини? По принцип, основният критерий избора се проведе на принципа на икономически най-изгодна оферта, като тежестта на цената беше определяща, но не само това, имаше и други критерии. Например, оценяваха се редица технически показатели на тролейбусите, като например материала за изработката на карусерията. Също така и разходът на електроенергия се оценяваше. И не на последно място сроковете на доставка, които, както виждате, бяха спазени, включително и гаранционните условия на доставените тролейбуси. Какви са предимствата, които имат тези тролейбуси пред останалите, които вече се движат в София? Прямо старите така наречени икароси, които са на повече от 27-8 години, тези тролеи биха могли да кажем, че има редица предимства. Ключово за ползващите градския транспорт е удобството и комфорта на пътуване. Например, нископодовостта, която новите тролейбуси предлагат във всичките врати, има само по едно стъпало, след което има директен достъп към вътрешността на салона. Климатизацията, с която старите тролейбуси не разполагаха, която е както в салона за пътници, така и за шофьора, който управлява превозното средство. В допълнение към това имаме една механична рампа, която помага за достъпа на колички и обособеното място вътре във вътрешността на тролейбуса. А за пътниците с намалено зрение има сигнализация на първа врата. По отношение на предимствата за оператора Столичен електротранспорт, бихме могли да кажем, че новите тролейбуси са далеч по-икономически и енергийно ефективни, тъй като използват нови технологии за задвижване, асинхронни двигатели, управление на двигателите, което дава възможност да се редуцира ползваната електроенергия с близо 15%. И като цяло считаме, че новите тролейбуси са далеч по-надежни от старите и ще допринесат за повишаване на качеството на услугата. Каква част от целия автопарк ще бъде подменена, след като тези тролеи влезнат в употреба? Доставени бяха 50 тролейбуса. Ако се върнем 2-3 години назад, бяха доставени още 30 тролейбуса по друга програма от Столичен електротранспорт и така общо новите тролейбуси представляват близо 90% от тролейбусния парк в София. По кои линии ще се движат тези нови тролеи? Предвидено е новите тролеи да се движат по най-натоварените централни линии 1, 2, 5 и включително линия номер 9, след като завърши ремонта по улица Георги Сава Раковски. Как можем да очакваме още модернизации в градския транспорт? На какво още могат да се радват столичани?
През последните 2-3 години се направиха редица подобрения в столичния градски транспорт, не само по оперативна програма регионално развитие, по която се доставят тези тролейбуси. Общината успешно приключи няколко проекта и по оперативна програма околна среда, където бяха доставени 20 нови трамвая. Също се движат вече в София 10 метро влака и актуално в момента в процес на изпълнение доставката на 126 газови съчленени автобуса, от които 46 вече се движат по някои от линиите на автобусния транспорт. Това ще бъде в рамките на този програмен период, който приключва. Предстои подготовката на проекти за следващия програмен период до 2020 година, които ще се акцентират основно върху развитието на метрото и възстановяването на някои стари трамвайни линии и доставка на още нови трамваи, разбира се. Така звучат нещата много оптимистично за столичния градски транспорт. Силно се надяваме вече да не виждаме старите автобуси, а както виждате, това е напълно реалистично. Да си го пожелаем в най-кратки срокове. Кари, връщаме се обратно към теб в студиото. В момента виждате какво е движението по софийските улици. Ивета ни показа как ще изглеждат новите тролейбуси в столицата. Да се надяваме, че до няколко години целият автобусен, тролейбусен и трамваен парк ще бъде подменен в столицата и ще може жителите на София да се возят на едни по-модерни и по-екологични превозни средства. Така пък и ще се намали трафикът на автомобили, защото някои хора сега избягват да се возят на градския транспорт заради лошите условия. Знаете, през зимата е студено, през лятото прекалено топло и не е комфортно.